Фолклорната къща-музей е дело на 25-годишния народен изпълнител Филип Синапов. Той със собствени сили и средства успява да я завърши след 2 години усърден труд. Гърнатски наконаци се гледа точно към село Гърнати, откъдето пренасям случая всичките традиции и обичаи. Удобно място, защото сме на главен път посока Гърция и на 3 града – и Кърджали, Момчилград и Джебел. Идеята на Филип е да съхрани и пренесе старите традиции и обичаи. Има мучка и голюма одея. Мучката одея изпълнява функцията на моя бъдеща работилница, в която ще изработвам различни костюми, различни сувенирчета и така нататък. Голюмата одея представя типичното за времето, както са живяли едно време по типичния начин, с одера, с кьошка, с мусандрите. Стотици приятели и близки на изпълнителя дойдоха за откриването на музея. Някои от тях с умиление си спомниха миналото. На времето тъчахме. Бабите не казваха, обясняваха не. Даже нов стан не бяха направили, много сме такали. В определени дни фолклорна къща Гърнатски неконаци ще има отворени врати на музея, в които се правят възстановки на жетва, на вършитба, пасталиране на тютюн, правене на пастал, хармана, на който ще се върше, врисовете. Фолклорната къща ще бъде част и от туристическите дестинации в района. От община Момчилград ще улеснят достъпа до музея, като асфалтират 80-те метра черен път, водещ до него.